Добър ден! Ако може да ни се представите, нали, и да представите вашата организация, нали, общо, с какво се занимава. Казвам се Александрина Георгиева. Казвам се Александрина Георгиева и съм основател на фондация Offline Kids. По професия съм програмист, след това работих като учител по информационни технологии и сега единственото, което се занимавам е с дейността на фондацията. Нашата мисия е да информираме родители и деца за рисковете от прекомерното и твърде ранно използване на дигитални устройства. След това да помагаме на хората да използват технологиите по един по-добър и полезен начин за тях. Това, което правим, провеждаме събития онлайн, офлайн за родители, за деца, за ученици, посещения в детски градини, в училища и така нататък. Говорим си за плюсовете, за минусите и за най-добрите практики. Добре, благодаря. Можете ли да ни кажете, кои са основните рискове, които застрашават децата? Това е дълга тема. При по-малките деца в бебешка възраст специалистите препоръчват да няма никакви технологии, защото техният мозък не е готов да обработи всичката информация и стимулация, която екранните устройства предлагат. Препоръките са да се въведе екранно време най-рано, когато детето има 3-годишна възраст и да бъде намалено до 1 час на ден, като това е абсолютния максимум, като се предлага образователно съдържание и в най-добрия случай заедно с участието на родителя, защото е доказано, че малките деца наистина не могат да направят връзка между реалността и това, което виждат и не можем да говорим за полезна употреба в тази ранна възраст. Вече когато децата навършат 6-7 години, може да се увеличи екранното време до 2 часа максимум за забавление на ден и вече да се въведат различни активности в екрана, които по някакъв начин да носят полза за детето. Рисковете след това са наистина много, особено когато говорим за екранно време за забавление. Става дума за анимации, филми, твърде много, видеоигри и социални мрежи. Екраните предлагат една такава стимулация, каквато нищо друго в реалния свят не може да предложи. Социалните мрежи и видеоигрите посрещат наши психологически нужди, реални нужди, които ние, когато после се опитаме да ги посрещнем в реалния живот, не можем. Затова и единственият наш източник на удоволствие, на допамин, на стимулация си остава екрана, ние се връщаме там отново и доста често се стига до пристрастяване. Рисковете от пристрастяването са вече много по-мащабни. Първо отнемат времето ни, за други важни за нас неща. Много хора, които са пристрастени, намалят качеството на живота, тъй като не могат да спят добре, спират да се хранят добре, спират да се движат, спират да правят други важни неща, като например да отделят време за образованието си, за приятелствата си и така нататък. Така. Казахте, че е важно в ранна детска възраст много да се внимава с телефони и други екрани. Нали? Какви съвети може да дадете за родителите, какво могат да направят, как могат да предотвратят такива зависимости, нали, други негативни аспекти? Малките деца нямат нужда от екрани. Ние, родителите, сме тези, които имаме от някаква помощно средство и това, което често виждам като проблем е, че много родители си мислят, че ако не предложат екран, трябва да се превърнат по някакъв начин в аниматор 24/7 на детето, което изобщо не е така. Децата си имат вложен естествен копнеж, да изследват света, любопитство, креативност. И всъщност, когато ние създадем около тях една абсолютно безопасна за тях среда, да изследват света без излишен контрол, без излишен натиск, те имат способността да се занимават сами. Нашата работа е просто да бъдем до тях и да ги насърчаваме и да ги подпомагаме в тази дейност. Има много неща, които можем да предложим. Повече излизания навън, повече спорт, повече движение, повече време с приятели. Едно дете, което не познава екранната стимулация, може да се забавлява с най-елементарни малки неща, като например топка, книжка, дори едно листо в парка може да се стори изключително забавно, докато мозък на дете, което познава
толкова силна стимулация, вижда всичко друго в ежедневието като твърде бавно, твърде скучно, изисква твърде много усилия. Всичко в екрана предлага малки дози допамин, хормонът на удоволствието, който има и силно пристрастяващ ефект. Нищо в реалността не го предлага по този начин и затова всъщност много от младите хора губят мотивация да правят каквото и да било друго, което не е свързано с екранната дейност. Ясно. Благодаря. Тинейджери, много от тях вече непрекъснато си на телефоните. Нали? Има ли някакви стъпки, които могат да се предприемат, за да се отделят от телефоните и реално да направят крачка настрани от тях? Важно е да можем да разберем подрастващите. Ричард Ран и Едуард Деч са двама от най-често споменаваните изследователи във връзка с двигателите на човешкото поведение. Те откриват, че както нашето тяло има нужда от 3 вещества хранителни за да оцелее, мазнини, протеини, въглехидрати. И по същия начин нашата психика има нужда от 3 хранителни вещества, за да процъфтява. Това са чувството за компетентност, за самостоятелност и свързаност. Когато нашата психика е нахранена, тя се чувства добре. Когато гладува обаче, се появяват психологически симптоми като тревожност, депресия и така нататък. И всъщност технологиите предлагат бързо и лесно посрещане на тези нужди. Това, което можем да направим за младите хора, като родители, като възпитатели, като хора, които работят с тях, е да се опитаме да им помогнем да посрещат тези си нужди в реалния живот, за да нямат толкова нужда да се крият в дигиталното. Друго, което можем да направим за тях, е освен да говорим за рисковете, да насочим вниманието им към техните ценности. В личен план, в сферата на работата и бъдещето им и в сферата на взаимоотношенията. Защото когато един човек е наясно със своите ценности, той може да намери начин да използва технологиите по начин, който му помага да живее според ценностите си, а не по начин, който го отдалечава от тях. Например, ако взаимоотношенията и приятелство са ценност за някой, той може да използва технологиите или да се свързва с хора, които са далечни физически от него, но може да ги използва и като бягство в трудни ситуации. Например, говори се с някой наживо и виждали сме всички как младежи седят, един е забит в телефон, другия се опитва да говори в него и всъщност се отчаива. И това са 2 различни начина, по които можем да използваме технологиите. Също така, ако образованието е някаква ценност, могат да използват младите хора технологиите или като помощно средство да се развиват в областите, които са им интересни, или като нещо, което отново ги разсейва. Например, когато учат, но телефона им е до тях и постоянно пилкат разни нотификации, това разсейване всъщност се отразява много негативно на когнитивните процеси и всъщност не можем да навлезем толкова дълбоко в това, което учим, съответно и резултатите ни не са толкова добри. Така че разговор е в много разговори и в наистина много подкрепа за младите хора. Това са много важни неща. А как планирате реално да ги осъществите? Нали, тези неща, които ги казвате в момента, да ги предадете, така да се каже, както и на родителите, така и на децата? Ние като организация провеждаме събития за родители на тази тема. Минаваме с родителите по конкретни стъпки, с които могат да говорят с децата си за негативните ефекти, за това как използваме технологиите по полезен начин. Даваме им инструменти, с които могат да помогнат на децата да си създават график, с който да живеят според ценностите си и отново да използват технологиите, но по начин, който наистина им помага да живеят според ценностите си. Така че ние провеждаме събития, провеждаме лични консултации. Друго, което правим е посещенията в училища, както споменах. Нашата програма се казва "Откачен или закачен", защото можем да бъдем закачени за технологиите или откачени. Тази заигравка младежите много я харесват. Говорим си за различни герои, които по някакъв начин преживяват пристрастяване. Водим дискусия с учениците. Интересното е, че те
са доста по-осъзнати, отколкото често си мислим. Доста осъзнават вредите, осъзнават, те сами си казват колко агресивни понякога ги правят технологиите, как им пречат да учат, как ги разсейват. Това, което им липсва, са инструменти, стъпките. Така че в нашите програми залагаме именно това. Но това да им помогнем да намерят стъпките си. Добре, много ви благодаря. Това бяха на мен въпросите. Ако вие искате нещо да добавите, ако има. Искам да насърча и младежи, и родители, и специалисти, които гледат това видео, да не спирате да се информирате и да използвате всичко осъзнато. Наистина всички приложения, които държите на телефоните си, на компютрите си, да бъдат такива, които наистина ви служат по някакъв начин, наистина искате да бъдете в тях, наистина ви дават нещо и ви носят нещо. И всичко, което ви ограбва по някакъв начин времето, мира, радостта, социалните мрежи, например, те са нещо, което много внимателно трябва да използваме, не просто за да броим лайковете си, да се опитваме да се посрещаме нуждата да бъдем харесвани, но да ги използваме по начин, по който да се свързваме с хора и да даваме нещо от нас на хората около нас. Добре, благодаря. Това беше.